Ощинската администрация изпълни проект създаване на проект на готовност за кандидатстване по оперативна програма регионално развитие за периода 2014-2020. С реализацията на проекта ще се обнови изцяло пешеходната зона на Боливар Цар Симеон Велики с нова настилка, тротуари, дървесна растителност, отводняване, градско обзавеждане. Ще се реконструира площадното пространство и ще се създаде достъпна архитектурна среда, съобщават от администрацията. Ще бъдат възстановени и зоните за обществен отдих паркове, зелени площи, градини, включително реконструкция на фонтани, на настилката и е елената мрежа на растителността. Ще се изгради поливна система, система за видеонаблюдение и охрана на велосипедни пътеки, оформяне на кътове, нови детски площадки, енергоспестяващо градинско осветление. Ще бъде извършена и реконструкция, рехабилитация на улици, създадени са и проекти за благоустрояване на междублокови пространства и изграждане на спортни площадки. В проекта е включен и основен ремонт, рехабилитация и прилагане на мерки за енергийна ефективност на сол-железник, Гимназия Румен Ролан, Обединено детско заведение Звънче и Звездица.